Тенденции в производството и пазара на говеждо и телешко месо. Международното търговско изложение за месодайно животновътство в Пловдив засегна и тези теми. Собственикът на ферма и телеугоително стопанство в силистренското село Каменци, Младен Радев, говори за икономика на говеждото, разпад на месото, работа с големите вериги и стандартизацията. Вече имаме цена на живите животни, както в останалия свят, но нямаме качество отговарящо на тази цена. За цената, която даваме в България, някъде в Чехия, Румъния, Полша, може да закупиш същото животно, но то да има по-добър рандеман, по-малко кости и реално себестойността на месото да е 2-3 стотинки по-малка. Радев казва, че пазарната цена на месото в България е колкото тази в Европа. Може да платя дори заради транспорти с останалите разходи, мога да платя 10 евроцента повече и цената да ми е 4,20, ако тук цената за добри животни е 4 лева, но в крайна сметка, като произведа месо, като си калкулирам цената на различните разфасовки, това месо излезе с по-ниска себестойност. Голям проблем в момента е нелегалният добив на месо. Сивият сектор е около 80%, в Каменци колят около 300 животни месечно. В едно животно, ако има 20% кости, в животно внесено от Румъния има 15%. 5% на 300 кг труп са 15 кг месо по-малко. 15 кг месо по средни цени на едро към виригите, това 150 лева. И това вече е голяма разлика. Това исках да покажа, че наистина до преди 2-3-4 години нямахме цена. Цената, това, което сега казвам, че е около 4 лева за хубавите животни, тогава беше 3,10, 3,20, 3,30, докато сега цената ни на живи животни съответства на тази, която е в Европа, но нямаме достатъчно качествени животни. При отглеждането на телетата за месо най-важни са първите 6 месеца. Ако тогава храненето бъде объркано, не може да се поправи по-нататък. В периода на растеж трябва да се осигуряват между 14 и 18% протеин в дажбата, след това в периода на огояване между 12 и 14%. За да има по-големия процент кости, зависи от животното на колко месеца е. Едно 15-месечно животно е с 15-16-17% кости. Животното, което е на 2 години, има 20-21% кости. Просто той е раснал повече. Отделно кожата му е по-тежка, главата е по-тежка, а ти тези пари ги плащаш на живо животно. Доставят разфасовано говеждо месо в търговски вериги у нас. Това е 70% от цялото им производство. Останалите 30% в по-малки месарски магазини и съвсем малка част в ресторанти. Така се отдръпва малко от този бизнес, защото са много малка част. В един ресторант спираш, оставаш 15 кг, чакаш управителя да ти плати, да оправи документи, всичко това забавя. А спираш в една верига и оставаш 150 кг. И когато тръгнеш да си правиш себестойност, защото той е шофьор, той е бус, струват пари. И ако продаваш по 15 кг, един голям бус от 2-3 тона, колко обекта трябва да превъртиш? Затова казвам, че аз леко се дистанцирам от този бизнес ресторантите. Много екзотика е, много е малък. Няма в него достатъчно масовост. Всяка година консумацията на говеждо и телешко месо у нас расте. Тази година отражение дава и кризата с африканската чума по свинете. Радев казва, че свинската и телешката кайма в момента са на една и съща цена, а болестта по свинете е довела до ръст в потреблението на телешко. От бранша още чакат критериите за стандартизация на говеждото месо, стъпка към по-справедливия пазар. Това е голям проблем за месопреработвателите, за фермерите, а и за самите вериги. В крайна сметка може да имаме едно месо от крава, което да бъде продадено за нормално телешко или говеждо месо. Тоест, този проблем го има магазина в веригата, защото той няма гаранция за произхода на месото. Месопреработвателите го имат този проблем, а фермерите го имат пък проблема, защото тяхното месо се обезценява. Нали, една крава живо струва няма и 2 лева живо тегло, а едно теле е 3-4 лева. Така че тръгваме по обратния ред и тези, които трябва да го направят, са месопреработвателите, заедно с фермерите и зверигите. Все още голяма част от висококачественото месо у нас е внос. Въвеждането на стандарти за месото е и една от големите цели на учредената тази година браншова камара на месодайното животновътство. Затова трябва да има стандартизация, в която да се казва кравата е крава и нейният труп струва 5 лева.
трупа от черношерено е труп от черношерено и неговият труп струва 7,80 с ДДС. Трупа от месодайно е такъв и струва 8,80. Това е. За да има всяко нещо да си има цената. За да се стигне до това положение е имало незаинтересованост както от фермерите, така и от месопреработвателите и търговците, казва Радев. Много сладко да купиш една крава и да я продадеш за телешко и да ти остане марш 300-400 лева. И на много хора, за много хора това е много окей. Бизнес е за сметка на морала, сметката излиза. Но аз за това казвам, поставям се от едната страна, съм бил фермер и си още продължавам съм фермер. По цял свят е регламентирано, има стандарти и тук ще стане въпрос на време. Стандартът ще възпита у българските потребители и култура за консумацията на говеждо месо, след това и способност да различават видовете месо. От друга страна, чрез стандартът ще има по-голяма ефективност на инвестициите, които правят фермерите, за подобряване на условията на стопанствата, внос на по-качествени животни и селекция. Аз имам избора като предприятие. Винаги мога да кажа, потисна морала, но тези хора, които са вложили много пари в животни, които са внесни отвън, те нямат шанс. Те ще погинат, ако няма причина да вземат повече пари за тяхните животни и оттам за месото му. Пречат ли субсидиите на ефективността на българските фермери? Младен Радев е реализирал само един проект по линия на програмата за развитие на селските райони. Казва, че едва ли някога ще повтори. Те не ни научиха на нищо хубаво. Аз много често го казвам, фермерите някой път ми се сърдят, може да си изкарам боя някъде. Правя този паралел. Не е красив, но е много показателен. Фермерите станахме като онзи етнос ромите, които правим деца, за да имаме помощ. Ние правим брой крави, за да вземем субсидии. Качество къде е? Сещаме се, че като вземем за една крава 600 лева субсидия, какво ме интересува на какви пари ще продам телето? То там са 100-200 лева повече или по-малко. И като се върна през субсидията, която е за проекти, също имаме изкривяване. Никой не смята точно от каква техника има нужда. Той може да има нужда от трактор, който е 90 коня, струва 70 хиляди, но като знаеш, че го вземеш през субсидия, взимаш този, който е по-красив. Ама той не е по-ефективен. Иначе сигурно е по-красив и е по-престижно да имаш такъв трактор. Така че това изкривява цялата себестойност и нашата ефективност. Радев е категорично за подпомагане на базата на произведена продукция. Това е и мярка номер едно срещу незаконното отглеждане и продаване на животни. Когато ти заради субсидията изкараш всичко на бяло, за да го покажеш с фактури, за да си получиш субсидията, няма да има сив сектор. А сега сивия сектор при нас е 70-80%. Влизаш в сайта на Министерство на земеделието, гледаш тяхната статистика и за 2018 година са заклани ЕПЖ-та в кланница 27 000. Най-простата сметка. Имаме 300 000 крави млечни, 70-80-90 000 месодайни. Колкото и да са, това са 400 крави. По едно теле са 400 телета. Половината са женски. 200 000 телета, а на сайта на Министерството пише са 20. Това е сивия сектор. Ако погледнем средното тегло на един труп, ще бъдем много озадачени. Слагам цялата група от фермери, месопреработватели и магазини, се борим с едни хора, които не слагат ушни марки, които колят в гаражите, които продават в кварталното там, дори не е магазин, без документи. Винаги са 20% по-евтини заради това, че няма ДДС, никакви такси, лицензи, други данъци не плащат, т.е. те са евтини 20-30%. Но те не продават 20-30% по-евтини от нас, те продават на нашите цени. И такъв човек за една седмица, ако продаде 5 животни, той печели толкова, колкото аз от 30 примерно. Радев вижда бъдещето в частната инициатива на целия бизнес, дори и без участието или подкрепата на държавата. Пътят към това минава през обединението на участниците по цялата верига. По думите му, у нас вече има достатъчно критична маса, която желае промяната.